Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим и Ти, че и днес ни събираш в Божия дом на молитва и те молиме да ни простиш каквото съгрешихме през миналата седмица. Ние сме човеци немощни и слаби, но давай ни сила да се противим на греха, да се противим на Сатана, на духа на Антихриста и на всяко лъжливо изопачаване на Христовото благовестие. Молим Те, Господи, да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да ни помилваш, да ни изпълниш с присъствието си, с силата си, да внимаваме на това, което вършим пред Твоето лице, дали хвалим името Ти, дали четем, дали слушаме, Господи, да бъдем съсредоточени към Твоето име и да вярваме, че Ти си тук на това място, дошъл да изпълни Своето обещание, че ще бъдеш винаги, където сме, където и да сме, до свършека на века. Бъди с нас, ръководи ни, помагай ни, благослави ни, ние те молим и за ние, които са тежко болни, които са на болнични легла, помилвай ги, развързвай ги, освобождавай ги от насилието на лукавия. Молим Те за Твоята изцелителна сила в това събрание. Господи, молим Те за развързване на уния, които са обладани, натоварени, за да бъдат развързани, освободени. Ако Ти, Божия Син, ги освободиш, наистина ще бъдат свободни. Милост за всички уния, които Те търсят по лицето на целия свят. Твоята милост е достатъчна за всички човеци и помогни ни и на нас в утрешния ден и в днешния ден, където и да бъдеме, да не се страхуваме и срамуваме да прославим Твоето име. Господи, благослови страната ни и народа ни и ние Те молиме нашите управници да ги вразумиш, да не взимат нечестиви решения и да вкарат България под проклятие. Заради желание да угодат на чужденци, молиме Те, Господи, благослови страната ни с необходимите от небето благословения. Сняг, дъжд, слънце, каквото е необходимо за България. И Те молим, опази страната ни от катастрофални земетресения, наводнения, бедствия, урагани. Ако пък те ще дойдат, защото Ти си казал, че ще дойдат, опази чадата си от всичко това, което има да сполети Вселената. Опази Твоя народ. Слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Се молеше за болните и тежко болните. Виждам една носилка на колела и върху нея лежи болен човек, ама не знам в какво състояние, дали да не е покрит, значи не е умрял, но е тежко болен. Така по носилка. На носилката стои. И когато се моли да не огажат на чужденци нашите управници, виждам една електрическа резачка за хляб. Обаче не. Върти се, обаче няма хляб. Няма хляб. Само реже, без. Продължавам за управниците. Тези ще ги измета, ще поставя такива, които имат страх от Господ. Точка. Амин. Thank you.
4, 4, 6. Lay for the
Да слушам за Христа. Евангелието от Матея, 6 глава, от 19 стих. Не си събирайте съкровища на земята, дето ги яде молици ръжда и дето крадци подкопават и крадат, но събирайте съкровища на небето, дето ни молец, ни ръжда ги яде и дето крадци не подкопават и не крадат. Защото дето е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Светило на тялото окото, затова ако твоето око бъде чисто и цялото твое тяло ще бъде светло. Ако пък твоето око бъде лукаво, цялото твое тяло ще бъде тъмно. И тъй, ако светлината, що е в тебе, е тъмнина,
то колко ли голяма ще е тъмнината? Никой не може да слугува на двама господари, защото или единият ще намрази, а другият ще обикне, или към единият ще се привърже, а другият ще презре. Не можете да служите на Бога и на мамона. Затова казвам ви, не се грижете за душата си какво да ядете и да пиете, ни за тялото си какво да облечете. Душата не струва ли повече от храната и тялото от облеклото? Погледнете птиците небесни, че не сеят нито женат, нито житници събират, а ваши Отец Небесен ги храни. Не сте ли вие много по-ценни от тях? Па и кой от вас със своята грижа може да придаде на ръста си един лакът? Защо се грижите и за облекло? Взрете полските кринове, как растат, не се трудят нито предат. А казвам ви, че нито Соломон във всичката си слава не се облякал тъй, както всеки един от тях. И ако полската трева, която днес я има, а утре се хвърля пеш, Бог тъй облича колко повече вас, маловерци. И тъй не се грижете и не думайте какво да ядем, или какво да пием, или какво да облечем, защото всичко това търсят езичниците и защото вашия Небесен Отец знае, че имате нужда от всичко това. Но първо търсете Царството на Бога и Неговата правда и всичко това ще ви се придаде. И тъй не се грижете за утре, защото утрешния ден сам ще се грижи за своето. Доста е на всеки ден злобата му. Амин. Така, ние вървиме наред и някои хора казват, бе, все говориш по въпроси, които ме изобличават. Така е. Трябва да говорим това, което е истината и да не прескачаме Словото и да си нагласяваме проповеди и Слово, което да ни гадаличка слуха и да ни заблуждава, защото винаги, всеки ден, аз изпомням това, което чух една сутрин, когато видях как човеците се пият едни в други, се търкалят и падат по огненото езеро, и чух думите на Святия Дух, мисля, че е на Исус: желая да бъдете там, където съм аз, и да гледате моята слава, която ми бе дадена преди свет да съществува. Но внимавайте на себе си да не загубите вечния живот. Това е желанието на Бога за всички човеци и за всички християни. Но ако не внимаваме на себе си, може да загубим вечния живот. Когато бях тежко болен и умирах, и Господ ми каза да застана седем, т.е. цяла нощ на молитва, и нали, аз мисля, че тази нощ ще си премина, нямах сили, не можех да дишам, задушавах се. Обаче Господ прати ангела си, той светна от дясната ми страна, и тогава усетих какво значи ангела го подкрепеш. И така издържах до сутринта. И тогава Святия Дух ми проговори и каза: на небето е радостен празник, когато един грешник се кае. Но на небето има траурни дни, когато някой християнин много евтино се продава. Приближаваш до царя, искай най-добри неща. И аз се чудех какво да поискам. Какво да поискам?
Минаваха ми разни мисли. Бех предупреден насане, че Бог ще ми открива универсално лекарство против рака и всички болести. И си мислех да това да поискам, това универсално лекарство, или да поискам да бъда мъдър като Соломон, но от Соломон нямаше да стана по-мъдър. И тогава поисках: Господи, както Ти беше в Отца, така и аз искам да бъда в Тебе. И както Отец беше в Тебе, така искам и Ти да бъдеш в мене. Това поисках. Повече не ми трябва. И тогава сънувах сън, че съм, разбира се, след време сънувах сън, че съм в ада. И там една група ангели си говорят. И изведнъж един от ангели, не ангели, а дяволи. Един от дяволите извика: бягайте! Иде един, в когото се е вселил Исус. Те се разбягаха и един от дяволите легна в един трап и се затрупа с пясък. Дали наистина се е вселил в мене Исус? Дали съм такъв? А Той това иска от нас. Кога ще бъде Исус в нас? Когато приемем и бъдем кръстени със Святия Дух. Защото Святия Дух, Исус и Отец са едно и също. И Исус казва: и ще дойдеме с Отца и ще направим жилище сърцето ви. Отец, Син и Святия Дух ще живее в сърцето ви. Как може Той, който е сътворил Вселената, да дойде и да живее в сърцето ви? Не знам, но аз го вярвам. Не знам вие дали го вярвате. Много често се събуждам с някой стих от Библията или някоя песен, хвалебна и цял ден си тананикам. Какво значи това? Вие, Святия Дух вътре в мене си пее. И това беше отговор па на една моя мисъл. Ма Господи, как ще хвалим името Ти денем и нощем? Ами е така, ще го хвалим. Ще го хвалиме и когато хвалиме, Бога от нас трябва да излиза радост и благословение. И Господ да ни посещава със сила. И затова хвалете Бога всеки ден, пейте си с тия песни, не се занимайте с политика. Моля ви се, ходиме, подумвете, Бойко казал така, оня казал иначе, и ставаме лъжци. Знаете ли що лъжци? Защото той може да не го е казал, обаче журналистите го префасонират и казват некоя лъжа. И ние я повтаряме. И се събираме, подумайте да говорим кой политик, какво е казал. А той е излагал. И като е излагал, и ние лъжеме. И ние лъжеме. Защо е така? Защото съкровището ни не е на небесата. Ако там е съкровището ни, денем и нощем ще прославяме Бога, там ще мислим за небесните неща, които, разбира се, тук ще се сблъскаме в живота, този свят с много неща, но трябва да приложим това, което трябва да се направи. Аз съм ви казал и други случаи. Излизаме от църква, от Конгрешанската църква, една група от 20 души, повечето младежи, и точно срещу църквата Света Неделя се е проснал един мъж и лежи върху релсите. И всички минахме покрай него и го отминахме. И тогава дойде при мене една сестра Ели, едно момиченце, и казва: ма брат Петре, ама никой ли от нас няма да му помогне? И братята говорят много разпалено за вярата, цитират стихове, как било, що било. И отидахме ние с нея и го питам: какво става на Петре Кириса? Той вика: не съм пиян. Прилуша ми и паднах тук върху рел. И ние с това момиченце го преместихме. Запомнил съм, че до релсите от дясно има така един перват. Той се ната. Много ви благодаря. Какви християни сме?
на теория много голем. Ози ден пътуваме с Димчо и на една улица се проснал един мъж. И ние спрехме и гледаме. Човека лежи. Лежи тука. Паднал с колело. Колоездачкато тех. Колите минат, така звена, айде, по края. И никой не спира, никой. И човека лежи на улица. Никой не спира. Теоретици сме, страшна работа. И може би от тия, дето минаха, понеже 75% от българите са заявили при преброяването, че са християни. Че са християни. Управници, всички християни. И ние поседехме малко, погледахме, отидахме при него, какво стана и ми паднах, какво да правя. Какво да правя? Димчо, спре едно такси, ще ти дам 20 лева, този човек да го закара до вкъщи. И той спре, нали? И много от християните са против Димчо. И те викат, той не е никакъв християнин. Той само се кара, само се разправя. Плати му на той, къде живееш, обеля номер 39. Качи го и го закара. Това иска Господ. Не го питахме. Абе, ти конгрешанин ли си? Ти 50-нин ли си? Ти православен? Какъв си? Човек в нужда. Кога ще го правим? Когато съкровището ни е на небесата. Когато акъла ни е там. А не в нещо друго. Не си събирайте съкровища. Съкровищата може да не бъдат само пари. Нека ми чуе Цецка, тука ли? Нема я. А, ето е. Нения Антуанет си събирал, купува Васил, казва, инструменти ми е направил. Бе, аз нема да работя с тези инструменти, аз съм вече пиздър. Ама трупа, купува трупа, това също е съкровища, не само пари. Трупат инструменти, трупат дрехи, трупат, купуват. Мой колега, Митко Тотото, хвана жена му с друг мъж, набия и извика родителите. И баща я пита, защо си го направил? Ами защото той не ми купува нови обувки. И Димитър вади един кашон с нови обувки и ги изсипа пред баща му на това. Един куп обувки. Всеки ден иска нови обувки, ви. Ба не може всеки ден нови обувки. И разведоха си. Разведоха си. Едно момче имаха. И така. Така че обувките може да са съкровища. Гардероба може да е пълен с дрехи. Също съкровища. Други правят съкровища, ние ви купуват. Какво ли не? Казал съм ви за това младеж, който го убиха. 5 къщи и 4 апартамента. И това момче го убиха, нарезаха го на парчета и го изгориха. 5. Е, какво е? За кво е това? За кво ти за 5? За кво ти са 5 къщи? И 4 апартамента, за кво ви са? Знам за една жена, която беше партийна секретарка, и беше правила далавери там в ТКЗ-тата и беше накупила няколко апартамента тук в София и беше ги дала, разбира се, под наем и трупаше пари. Разболя се, парализира се и няколко години беше труп. И апартаментите пристигат и трупат пари. И ето това беше накрая, си замина. Попитах мъжа и дали да отидем и да се молим. Той обаче каза, ние не вярваме в никакъв Бог. Къде им е съкровището? Апартаментите, нивите. Други трупат ниви, други не знам какво трупат. Където е съкровището ви, там е сърцето.
там, ние, които броят парите, знаете, или гребни ми се разказва за един милиардер, най-големия производител на селско-стопанска продукция в Штатите, го попитал: доволен ли си, ти си милиардер, можеш всичко, каквото пожелаеш да си купиш. А той казва: жестоко ме излъга света. Мислех, че парите ще ми достават сигурност и щастие, но така ме завъртят, че живота ми премина в броене на пари. Само броех цял живот пари. Това му е бил живот на човека. Не казвам, че парите са нещо лошо. Те са необходими да си платим тока, водата и така нататък, защото ако ги нямаше, няма да има отопление. И онзи ден платих 830 лева за ток. Е, там е бележката. 830 лева за ток. И за това ще ги помоля да ги разделим и с Юри, да ги разделим и с малко с брат Евгений. И брат Юри, понеже два пъти се събира в седмицата, ни един път, не казвам, че той трябва да плати двойна вноска, но следващия месец ще трябва той да ги плати. И така, защото да не ми се сърди, но трябва да говорим истината. Доколкото разбра, сах не идвам, но Панчо ми каза, че идва 4-5 души. И два пъти в седмицата тока фърчи. И е редно той да плати два пъти, а ние един, една, три. Но няма проблем. Следващия път ще трябва той да плати, ако иска да бъде тук. Сега казвам го това. Не е практично 4-5 души да върти този климатик и да навъртаме 400-500 лева на месец. Когато са 5 души, може да съберат горе. Няма ли една стая? Некаква с една духалка ще се отоплат. Ще се отоплат. И затова трябва да бъдем и практични. И затова са необходими и парите. Светило на тялото, окото. Ако твоето око е чисто, цялото твое око е светло. Кога е чисто? Когато гледаме на хората с добро сърце към тях. Колкото и лоши да са паднали, да са грешни, да са... Ако ние гледаме на те като човек, който има нужда от Спасителя, който има нужда от изцерение, който има нужда от освобождение, окото ни ще бъде чисто. Но ако гледаме с лукаво око, каква полза ще имаме? Каква полза ще имаме от това да се молиме за един болен? Казах на един мой съученик, преди години беше, говорех му за Бога, той вика: абе, внимавай да не се заплетеш в някоя секта. Човек трябва да има приятели. И аз му казвам: имам много приятели във всички църкви. Баптистка, методистка, в конгрешанската имам приятели, православни приятели, католици приятели. А той ми казва: всички тия твои приятели, ако нямат полза от тебе, няма да ти бъдат приятели. Така ли? Не е така. Ако нямат полза от тебе, няма да ти бъдат приятели. Приятелите търсят ползата. Ама това е света. Отидаха в Румъния, брат Томи, с един тир да закарат помощи, дрехи, второ потреба. И там българи ги заобиколили и ги питат: какво правите? Ми стоварваме дрехи тук на бедните румънци да се облечат през зимата, да им е топло. Е, добре де, ама каква ви е далаверата от цялата тая работа? Абе, нема далавера, бе. Докарали сме на хората дрехи. Абе, я не ми говори, вика, бе. Има неква далавера.
И хората в този свет във всичко виждат далаверата, интереса, ползата. Обаче не трябва да бъде с нас християните така. Когато даваме, ние говорихме вече лявата ръка, да не знае какво дава дясната. И тогава, когато търсиме далаверата, нашето око е лукаво, защото предлагаме, както казва писанието, когато продавача рекламира стоката, си казва, ефтино ти го давам, като го продаде, зад него вика, скъпо му го продадох. Това е кое? Лукаво око. Скъпо му го продадох. Винаги ползата да търсим. Кога ще бъде светлината в нас? Ами когато постъпваме по Евангелието. Не само когато говорим и когато слушаме, а когато постъпваме, тогава светлината ще бъде в нас. И човеците ще видят светлината ни. И писанието казва, Исус казва, тъй да светне светлината ви пред човеците. Как да светне? Та като видят добрите ви дела, да прославят вашия небесен Отец. Да видят не многото красиви приказки, а добрите ви дела, като ги видят, те ще прославят вашия небесен Отец. И тогава всичкото ни тяло ще бъде в светлина. Но ако има люта завист, ако има крамолничество, ако има осъдителен дух да съдим и тоя и оня, тогава светлината в нас е тъмнина. Когато дойде промените в България, ние се зарадвахме, аз отидах там на площада, Христофор Събев ми даде една тетрадка и вика, записва и тук тетрадката, какво беше това? Спасение. Дружество спасение. Да спасяваме България. Почвам аз да запитам и пина, вярваш ли в Бога? Вярвам, че Исус е Син Божи. Да, как ти името записи? Ти вярваш? Не вярвам. Ама ме запиши. Ама не мога да те запиша. Не вярвам. Какво ще спасяваш ти, като не вярваш в Бога? Абе, искам тук да бъда и аз между вас. Идва една мадама, 2 метра голема, красавица, издокарала се, запиши ме. Аз работя в Козлодуй и съм комунистка, обаче искам да ме запиши член на това Дружество спасение. Викам, няма да те запиша, ти си записан в друг списък. Ти си в списъка на комунистите, не може и тука и тука. Откажи се от комунизма, ще се запиша. Абе, чуваш ли, запиши ме? Няма да те запиша. И тя отиде при Христофор Събев, а той на трибуната говори, бика, целият площад, всички запалили свещи. И той се обърна, абе, запиши ме, чуваш ли, запиши ме? И аз отидах при него на трибуната и викам, нати тетрадката, няма да я запиша. Ама защо? Ма не може, или сме християни, или сме антихристи. Не казвам, че тия хора, че тая жена или комунисти и други не могат да станат християни. Могат. Обаче тук какво казва? Че не може да се служи на двама господари. Не може. Или единият ще обикнеш, или другият ще намразиш. Не може и на двама. Ние сме свидетели на това, че някои хора повярваха. Брат Иванов, какво беше? Квартал Надежда. Ходих му на гости и той казва, аз бех партиен секретар тук на квартала. Един ден, точно на Великден, както си седех на стола и мислех как да организирам по църквите, нали, съпротивата и подигравките с Исус. И изведнъж стаята ми блесна, освети се и пред мен застана Исус.
И аз викам, Исус! И жената търчи, какво бе, какво ти стана? Абе Исус бе, къде бе? Бе тука в старата. Вика и тя коленичи и почна да се моли, Господи, благодаря ти. А тя се е молила тайно години наред нейния партиен секретар да стане християнин. Ето това Господ върши. И казва, отидах на събранието, обаче ми толкова лошо и там трябваше да ги инструктирам. Когато свещеника каже, Христос възкресе, те да крещат и да викат, къде е? Нема го, не е възкресно. Обаче Исус ме спря. Комунист. Станах християнин. Какво стана, викам, продължи ли да членуваш партия? А, върнах партия билет и казах, аз съм християнин. Не може да служи на двама господари. Разберете ли. Немам нищо против партийците, комунистите, обаче сега се хвалят, че те, комунистите, са спасили 50 хиляди евреи. И с нощи гледах в панорама, тоя говори, оня говори, тоя лъжа, оня маже, обаче еврейна каза истината. Евреите са спасени от профашистски депутати, са гласували за спасението, профашистски депутати, са гласували за спасяването на Пешев и още четирима кюстендилци и цар Борис. Това каза евреите. Ако цар Борис беше разписал 50 000 евреи, щеха да заминат за Полша по свети. Но той не разписа. Това е истина. Защо усуквате и говорите и това и онова? И сега 50 000 евреи били спасили комунистите. А аз ги питам, а избихте ли 150 000 българи след 9 септември? 150 000 избихте ли? Избихте ги. И какво има да се хвалите? Какво има да се хвалите? Да се хвалиме, че ние имаме, какво каза брат Христо, какво казва за евреите, че българите имаме нещо, някаква дума каза. Българите сме спасили евреите. И тоя бонус ли свърши вече? Нещо, че вече не изчерпваме. Изчерпане това е Бог, дето ние сме спасили. Сега иска Господ да се каже. Защото България е напоена с кръвта на мъченици на българи, около 200 свещеници по най-жесток начин са избити. Четирима католически свещеници са осъдени на смърт и разстреляни, а колко са избити, знайни и незнайни, само Господ знае. Колко евангелски пастири беха осъдени и избити, тайно, няколко на доживотен затвор. И сега тук искам да се спра по един много такъв въпрос. Когато дойде промяната, ние се зарадвахме и казваме край, ето сега имаме свобода да свободно да проповядваме Евангелието, така е, дойде свободата. Но, аз чух глас. Дявола не се е предал. Той само смени тактиката и стратегията си. И вижте сега, какво е направил дявола. Първо, голяма част от пастирите са станали информатори, предатели. И ние вместо да се занимаваме с Евангелието и да говорим това Евангелие, се занимаваме с кой какъв доносник бил. И какво правиме? Ами съдиме ги. Съдиме хора. А какво казва Господ? Да съдиме ли? Ами... Ние не знаеме при какви условия са били. Ето, аз съм чувал
съм свидетел. Когато Иван Йорданов попита пастир Зарев, ако те изкарат до стената и ти кажат, отказвай се от Христос, иначе ще те разстреляме, ще устоиш ли, ще се откажеш ли? Той отговори, няма да се откажа, но ако започнат да ме мъчат, не знам дали ще мога да устоя без Божията помощ. Истината ли говори? Е, истината. Ама тия, които го съдят, дават ли си сметка? Когато е проповедвал той за тримата младежи, са го арестували и са го закарали в Кремиковци. И са го поставили над домената пещ. И са му казали, ония трима младежи Исус ги опази. А сега като те фърлиме тук в домената пещ, те ще те опазили. Ама много знаем да критикуваме, нали? Той е предател, он е предател и се занимаваме само с това. Спрете, това е номер на дявола, разберете го. Номер на дявола е да разстрои християните, да унищожи доверието между християни. Мен са ме предавали, нали? Майор Николов ми казва, тук идват, предават те, пишат доности, един пише едно, друг друго, и аз не знам истина. И аз казвам на всички, които сте писали доноси, от сърце ви прощавам. От сърце ви прощавам. И на нашия брат Петю Христов. От сърце му простих. Защото се разболя от рак на носа и ще си замине. И дойде при мен и ми донесе послушвателното устройство, което го е слагал под мазата, когато аз съм ме е канил да хода от тех на гости. Аз го разбрах, че е така веднага, защото му казах, брат Петре, не казвай на пастирите, че събираме на домашна група, защото те ще дойдат един ден, но след тех ще има опашка. Те ги следат, всички пастири ги следат по това време. И пастира, като дойде тук, той ще доведе и опашката. И го дадох като пример. Както ловните кучета върват и ловците след тех. И така откриват дивеч. Това му казах в понеделник. И във вторник един пастир ми каза, абе, аз да не съм ловно куче. Веднага е докладвано. Веднага. Уважавам го, обичам го и сега го уважавам. И пак го обичам. Защо? Ма защото е християнин, обаче се е поддал. И какво става сега с тия разправи? Да се унищожи доверието. И само за това се говори. Много християни обръщат, въртат телефоните, интернет, той е предател, он е предател. И какво печели му тая работа? И отстрани дявола, отрива ръце и вика, изяжте се, изяжте се, унищожете се, унищожете се, то това е неговия номер. Успява ли през вековете да настройва християните, православни срещу католици, католици срещу протестанти, протестанти срещу всички? Нека да не бъдем от тия, които воюваме, а от тия, които прощаваме, защото великодушен е оня, който стои в истината и прощава. За да могат тия хора, които са съгрешавали, ако ние ги съдиме строго, те никой няма да изповядат греха си. Но ако сме милостиви, те може да разберат, да изповядат греха си и да бъдат освободени.
Не се грижете за душата си, какво ще ядете, какво ще пиете, за тялото, какво ще облечете. Като станаха промените, един брат беше казал на няколко сестри, напускайте работа, Господ ще ни храни, не се грижете, какво ще ядете, какво ще пиете. И те напуснаха работа, обаче останаха без заплати, не могат да си плащат парно, ток. Това време, когато едните беха на власт, викат, не плащайте тока, не плащайте парното, да провалиме комунистите. После идват другите. Не плащайте тока, не плащайте, да провалиме седесарите. Да ги провалиме, не плащайте. И ги проваляха, ама накрая проваляха себе си, както виждам сега тая Валентина, при която ходим да се молиме, 2000 за ток, 3000 за парно, 1000 за телефон и така нататък, и пищи, и сега е вързана и не може. И пълен банкрут. Но искам да ви кажа за тая жена малко по-добре, че парите, които даваме за нея, да я гледат, тя беше труп, парализирана, сега започна да се обръща налево, надесно, да видиш си краката, ръцете, по-реше не можеш да има. Ти пари отиват в тия, които ги я гледат, две сестри, вярващи от 50-та църква. Така че с тия пари, които се дават за нея, за гледането, един път на нея се помага и след това се хранат тия хора, които едва свързват двата края. Тази нощ са новичи. Са продавали малини и други работи, за да си изкарат пари за хляб. Да си изкарат пари за хляб. И така че, когато се дават такива средства за такива хора, тия пари отиват горе. И там ще бъде съкровището ви. Ако и трупате тук и ги броите, ще бъде мисълта ви в банката, коя банка са парите там и колко са станали. Том Исус го казва, че не може, значи не може. Мамона отдолу пише богатството. Не може да се служи на двете. Но имаш семейство, имаш деца, имаш внуци. Ти трябва да се грижиш, трябва да работиш. Тия средства, които ги изкарват, това не е грях. Напротив, похвално е за ония хора, които са инициативни, които работят, които създават работа. Но ако те мислят само да трупат пари, тогава са се поклонили на мамона. Да не се грижиме, аз се отклоних. И тия сестри напуснаха работа и дойдоха при мене после и викат, ами няма какво да ядеме, тия братя казаха да напускаме работа, че Господ ще ни храни, защото Господ хранял враните. И аз ги питам, ама вие врани ли сте, бе, сестри? Господ храни враните, ама не вас. Вас ще ни храни, когато работиме. Защото така казва писанието. Апостол Павел пише, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Нали? А комунистите казваха, който не работи, няма да яде. Защото има хора, които искат да работят, ама не могат. Нали, аз бех в един дом за такива деца, на едно дете дланта му е тук на работа, няма ръка, тук му е дланта. Как да работи това? То трябва да яде. Други са без крака, други тия деца трябва да ядат. Те искат, но не могат. Но такива има и между нас, между здравите, яките, които не искат да работят, а искат да ядат.
Други пък искат да работят, ама не могат да си намерят работа. И питаха в едно село там, има ли безработни? Има. И те постоянно търсят работа, но търсят такава работа, на която да не ги приемат. Отиват, търсят работа и се молят. Дано не ме приемат на работа. Дано не ме приемат на работа. И на такива трябва да помагаме, щом Господ казва, проселите дай. Дай му. Можем ли да живееме без да работим? Може при едно условие. Ако сме подгонени, ако Исус е в нас и ние в Него, когато ме напуснах завода, директора ми каза, сега ще съобщим и в Кремиковци да не те приемат никъде на работа. И ще обикажеш като гладно куче оградата на завода. И няма да те приемат. Викам, няма да я бъде тая. Аз си вярвам в моя Бог, който ще се погрижи за моето хранене. И така стана, че през тия 7 години не съм си легнал гладен, освен по мое желание. Господ се грижи, благодаря на Бога, и аз това съм го изпробвал на практика. Изпробвал съм го на практика. И съм ви казвал този пример. И много пъти, каквото ми се яде, некоя сестра, некой брат идва и го носи дом. Един ден бех на село, можех да хода, не мога да си хвана риба, немах пари. И каза, Господи, яде ми се риба. И излезах в градината, тя беше такава трева, беше пораснала, не можех и да го коси. И тревата мърда. Казах така, вътре една риба скача в тревата. За вас лъжа, за мен е истина. Ето, тук предавона го, пред Бога го говоря. Обаче аз не я изядах. Казах, Господи, няма да ям тая риба. Не мога да ям. Грижи ли се Господ? Грижи се. Така и за облеклото, така и той знае какво ни е необходимо. И ми се грижи тия 7 години, обаче не ми даваше много, а ми даваше от началото само по 5 лева на ден. Един ден останах с 1 лев. Сложих го на масата и казах, Господи, ето тук пише, да не се грижа ни за облекло, ни за храна, ни какво ще ям, ни какво ще пия. Утре ми трябват 5 лева. Тогава 5 лева беха много пари, не са като сега. 5 лева, за да изкарам деня. И легнах да спа. И сутринта в кутията пощенската едно писмо. Брат Петре, аз съм свещеник във Враца, казвам се отец Николай. Отделям си всеки месец, както казва апостол Павел, известна сума, за да дам на сиромасите. И се молих. И Господ ми говори на сън и каза, тия пари да ги изпрата на Петър Иванов Велев, блок 78, вход 2, квартал Мал. Отворих плиха 200, вътре имаше 40 лева за 8 дена, по 5, обаче нямаше повече. Сега като го разказвам на сестра ми, тя казва, шо не си ми казал, бе? Шо не си ми казал? Ще ти дам пари, ще ти дам... Не искам да
ти казвам, бе, сестро. Искам Господ, не ти, сестро, да ме раниш. Господ да ме храни. Казвал съм и този случай с телевизията. Брат Лазар. Абе, дай събери, събери пари, бе. Края на месеца ще ни спрат центром груп. Да спрат, няма да събираме. Защо? Защото Господ каза, никакви дискуси, никакви десятъци. И хоп, пристига от Испания там, чрез какви беха тия там, Western Union, един запис, 300 и не знам колко, по 2 лева, отива брат Лазар, сменава ги 600 лева, отива и плаща. Така продължава на 3 години. А аз съм го пробвал това нещо. И сега го пробвам. Ето сега, вчера платих 830 лева за отопление на този салон. 830. Благодаря на Бога, че малко преди да ги платиме, се обадиха едни брата и казаха: Божедаре, тук ли си? Пращаме ти тия пари за отопление, но на Божедар няма да му даваш. Защото жена му си продаде колата и преди парите за операция, а той се подигра с тях. Да си платите парно. Да си платите отоплението. И знам, че така ще бъде, докато уповаваме на Него. Докато уповаваме на Него. Опитал съм го, от опит ви казвам, не се страхувайте, няма да умрете от глад, защото сестри особено ми казват: брат Петър, ако дойде антихриста с печати, какво ще правим, какво ще ядем, какво ще пием? Абе, не бойте се, бе! Абе, Господ царува, бе! Абе, Господ ще ни храни! Пророк Илия легна там, в пустинята, и вика: умирам. И какво стана? Донесе му ангела една питка, и аз защото ти предстои път. Ангелите ще ни хранат, не се бойте. Антихриста. Какво като дойде антихриста? Но ако някой си сложи печата на ръката, защото тия молове не се правят толкова така случайно. Те се правят точно за антихриста. Ще затворят сергиите, всичко ще бъде в моловете. Слагат ти печата на ръката и за да влезеш в мола, трябва да си покажеш печата, иначе не може да влезеш. А иначе ще влизаш, ще пазаруваш, каквото ще. Не може да влезеш. И какво като не можеш да влезеш? Една сестра вика: ще ядеме корени, ще ядеме. Нема да ядеме корени, бе. Бог пише тук, че ни храни, бе. Бог казва, това е Слово Божие, че ще ни храни. Не се грижете и не думайте какво ще ядем, какво ще пием и какво ще облечем. Защото всичко това търсят кой? Езичниците. Християните не трябва да го търсят. Не трябва да говорят утре какво ще ядем. Или какво ще облечем. Но тук има едно условие. Но първо търсете Царството на Бога и Неговата правда и всичко това ще ви се предаде. Първо търсете Царството на Бога, Божието Царство и Неговата правда. Какво означава да първо да търсим Божието Царство? Това означава на първо, с нощи слушам как журналисти изопачават нещата по телевизията. Чух президента на САЩ да казва:
Народа на Съединените щати ме е избрал за президент и аз поставям на първо място в живота ми интересите на Съединените щати. И съветвам всички президенти да направят същото. И знаете ли какъв е коментарът след това? Тръм иска всички президенти да поставят интересите на Съединените щати на първо място. Е, и това нещо се тиражира и нашите брата и сестри го чуват и го повтарят и казват, там иска да се поставят първо интересите на Съединените щати. Какво правиме тогава? Ми лъжеме. Ами лъжеме. Той за себе си е прав. Аз съм свидетел, когато Петър Стоянов казава, о, не, той имаше събрани и Жириновски го попита, ти обичаш ли Русия? А той каза, да, много обичам Русия. И започва. Достоевски, Лермонтов, Тойо, Чайковски, не знам какви, нали, такива писатели, композитори, почитам и обичам Русия. Но, заедно но, България и обича малко повече от Русия. И тогава не всичко закопляска. Ами всеки президент би следвал да се интересува на първо место да бъде интересите на народа. Християнина на първо место какво трябва да бъде? Царството Божие и неговата правда. На първо. След това интересите на баща ти, на майка ти, на децата ти, на любимата ти, тогава. На първо место. Ако не е на първо место, тия обещания няма да се изпълнят. Тия обещания няма да се изпълнят. Ще дойде баща ти или майка ти и ще ти каже, абе, вярвай си, бе, ама не дай да ходиш по тия църкви, бе, тия сектанти там, кой ще ги слуша? И стига се е чел тази Библия, бе, вярвай си, гледай хората си вярват, идват на църква, запалят по една свещ и си вярват и си живеят живота. Хапай си, пивай си, какво се решаваш? Виното весели сърцето на човека, пивай си. И като му кажеш, ми добре, тате, ще си гледам живота, на първо место ли е Царството Божие? Или ти казва, избира или Христос или мен. Идва. Ето има, тук имаме доста записан цял списък на сестри и брата, които искат да създадат семейства. Идва кандидата за женитба и казва, предлагам ти да създадем семейство. Вярваш ти в Исус? О, Исус, това е митология. Не мога да се ожена за теб. Защо? Защото Исус е на първо място в живота ми. Не мога. Аз ви казах за сина на Дуайт Муди, който на 18 годишна възраст е заявил на родителите, не споделям вашата вяра. И те се молят 7 години, докато става на 25 години, и тогава се среща едно вярващо момиче. Бог чрез това вярващо момиче е подействал на сина му и то му казва, баща ти е велик евангелизатор, но ти ако не вярваш в Бога, няма да се оженят. Няма да се оженят. И той ми добре ще повярвам. А, така не става. Почвай да четеш Библията. Почвай да ми разказваш какво четеш от Библията и какво знаеш. Почвай на 25-та година, годишнина, той се жени и заявява пред цялата църква. Ставам ученик на Господ Исус Христос. Така че трябва Божието царство, вярата на Исус да бъде на първо место. В Държавна сигурност, когато майор Николов ми пита, какво е Исус Христос за теб? И аз казвам,
Господ Исус Христос за мен е смисъл и съдържание на моя живот. И те там са... Ха-ха-ха-ха-ха! На кво се смеете? Защото Георги Димитров е казал нещо подобно, ама не знам за кво беше, че е смисъл... Комунизъмът е смисъл и съдържание на неговия живот. А аз казвам, че Исус Христос е моя смисъл и съдържание на моя живот. И не мога да си представя без Исус Христос моя живот. И какво ще стане без Него? Червей, дето казва в цар. Това остава. Ама не е само това. Защото в град Елена там един беше казал на Петромир, не искам да ходя нито в рая, нито в ада. Аз искам да ме няма. Не може. Не може да те няма. Ще те има и ще бъдеш ли в рая, ли в ада. Не може. Ама аз искам. Ама ти може да искаш много работа. Ама не може. И за да не бъдеме в ада, на първо место, сега, има тук при преводите една неточност. В Библията Лука казва, ако човек не намрази баща си и майка си, братята си, сестрите си, децата си и собствения си живот, не може да бъде Христов ученик. Не намрази. И това противоречи с Божието Слово, петата заповед, почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. Но думата, която е употребена тук, има още няколко значения. Не само намраза, а тя означава, гръцката дума означава пренебрегвам. И вижте, ако се сложи думата пренебрегвам, ако някой не пренебрегне баща си, майка си, жена си, децата си, заради мене и заради Божието царство, не е достоен за мен. Ако не ги пренебрегне заради царството Божие, а не е да ги намрази. Защото се появява противоречие. Обаче преводачите са го написали да е по-силно да намрази. Е, така ли ни учи Господ? Да мразиме жена си, децата, да мразиме родителите. Това е просто е грешка при преводите и трябва да го знаем и това. И да сме готови заради Исус да пренебрегнем всичко останало. Заради Бога. Да пренебрегнем всичко останало. Ако не можем, заради работата. Ние сме свидетели, тук дойде едно момиче от едно село Лестница. И плача. Какво бе моето момиче? Ами, аз повярвах в Господ. Господ ме новороди, преходно кръщение, кръсти ме със Святия Дух и много често чувствах Неговото помазание и изпълнение със силата на Святия Дух, но Святия Дух ме остави. Защо те остави? Ами защото аз съм учителка по професия и като дойде Жан Виденов на власт, директорката ме извика и каза, има заповед от Министерство на просветата всички учители да бъдат членове на БСП. Ако искаш да останеш учителка, трябва да подеш една молба, че искаш да станеш член. Ма аз мен не ме интересува политиката. А директорката е казал, разбирам те, но формално трябва да подеш една молба да стане член на БСП. И тая молба да седи тук, като дойдат от министерство да проверяват, че кажа, ето, Васка се казваше, е подала молба да стане член на БСП. И брат Петре, щом разписах молбата, Святия Дух ме изостави. Щом разписах молбата, е тук, плачеше на първи. И сега се моля и викам, и какво да правя?
А викам, отиваш и искаш молбата от директорката и пред нея късаш. Ако искаш. Ама ти не знаеш какво е провинцията. Ти не знаеш какъв глад е. За да живеем ние с майка ми и вдовица, отглеждаме няколко кокошки и яйцата ги продаваме, за да си купиме хлеб и сирене. Така живеем. И ако ме уволнат, какво става с мене? Ако те уволнат, Господ казва, че ще промисли за тебе. Обаче тя се оплаши. Оплаши се. И повече не се яви. Любо, един мой колега, седи и плаче там в завода. Любо, какво става? Защо плачеш? Брат Петре, всичко живота ми върви назад. Защо бе? Да не си похулил Бога, нещо да ще ти кажа. Аз съм християнин като теб, новороден, кръстен, Святия Дух. Обаче завърших учителския институт. И когато ме назначаваха за работа, ме извикаха пред събранието в училището и казаха. Директора ми каза, виж какво сега, трябва да го кажеш това формално, ще си се заблудил и си повярвал в Евангелието. И край, назначаваме те и повече няма да се притесняваш. И аз вика с всичкия си акъл, станах пред събранието, аз съм християнин, но аз съм се заблудил. Това казах, аз съм се заблудил. И ме назначиха за учител. И от тогава в живота ми всичко наопаки. Ма всичко на каквото пипна всичко и съхва. И плаче човек. Разбирате ли ми какво са направили тия хора? Царството Божие и Неговата правда са служили на второ место и на трето место. Имаше един пастир, който плачеше със сълзи, молети се, хълцаше, плачеше. И аз се моля, Господи, моля ти се прости му, моля ти се помилвай го, моля ти се, Господи. И тогава сънувах сън, който съм ви го разказал, че с пастир Бранков се разхождаме по пазара. Извън наш от небето се спусна една ръка и го удари така през устата. И той говореше и се смееше и удари го и той млъкна. Фана ме за ръка и ме заведе в дома на този пастир, който плачеше със сълзи. Отвори вратата и ме бутна вътре в вратата, в хола. На масата лежеше един човешки труп без глава. И страшно понеше. Не знам дали сте усещали да сте били при Мат 5 на втория ден, вече е ужас. Не мога да си... Страшна смърт. И аз блъснах вратата, излезах и тая врата до тук само се вижда. Това е ръка, с бяла ръка. Защо бягаш? Защото смърди. Не мога. Много страшно вони. И аз не мога да присъствам там, където има грех. Грехът вони. И после разбрах каква е работата. Този човек са го изкарали пред клуба на атеиста да каже, че се е заблудил. Една дума да кажа. Аз съм се заблудил. Казвам ви това, защото ще дойде и във вашия живот такъв изпит. И в моя живот дойде така. Кажи само, че си се заблудил и отива 4 години сервизен техник в чужбина. Няма да кажа. Ама той Исус Христос е мит. Той не е съществувал. Ти обичаш ли го? Мразя го. И това доказва неговото съществуване. Е как? Е как може да мразиш това, дето го нема?
Как може да мразиш това дето бе? Ама ще те уволним, ама ще те пратим 7 години за... Пратете ме, пратете ме. Ето ме, обесете ми, казах на партийния секретар и на това направо. Ето тук на градата ме обесете, обаче аз съм християнин. Абе, кой ще те беси глупости? Знам, че няма да ме обесите, ама няма. Огънеш ли се, оплашиш ли се, до там се грижи Господ се. До там. А защо? Защото Исус го казва. Ако некой се засрами или оплаши в този покварен свят да изповяда името ми пред човеците, и аз ще се засрамя да изповядам името му пред Отца и Божиите ангели. И от тук е трагедията на много християни. Защото си срамуват да кажат, че са християни. Абе, не се бойте, бе. Абе, християни съм. И когато там са ме предложили в завода да го осъдим за го уволни, защото е християнин, председателът на профкомитета Райчо Каравасилев скача и казва, чакайте, бе, какво като е християнин, бе? Па и мохамеданин да е. Какво от това? Обаче лукавия не може, той трябва да ни преследва. Затова внимавайте да не ви да се засрамите. Внимавайте да не ви да се отречете, защото аз съм видел тия хора, които плачат, Васка, Любо, Димитър, реват, е така сълзи. И Святия Дух се оттегна. Ама нали апостол Петър се е отрекал три пъти? Апостол Петър се е отрекал три пъти и след това веднага, веднага започна да плаче и да реве и да се кае и Господ знаеше какво ставаше, защото той се отказа, поне си изперчи, че той нали, е голем такъв герой. И така, помнете първо Божието царство и Неговата правда. Друго да забравите. Това го помнете за целия си живот. Защото ще дойдат изпитания. Исус казва, не могат да не дойдат изпитания. Не могат. Не могат да не дойдат съблазни. Не могат, че дойдат съблазни. И ще ви предложат пари, красиви жени, ще ви предложат власт, слава, репутация, министерско кресло или нещо друго. Но трябва да оставите Исус на заден план. И накрая, когато си отивате от този свят, ще съжалявате, че сте го поставили на заден план. И така, ако винаги в живота си поставяме Божието царство и Неговата правда на първо място, когато дойде онзи ден да си преминем от този свят, бъдете сигурни, че ангелите ще дойдат и ще ни посрещнат. И ще ни вземат, за да ни заведат там, където е нашия Господ Исус Христос. А освен това пък и ако се стараеме така да живееме и да пазиме съвестта си чиста, един евангелизатор казва, че това е най-меката възглавница за хората, които искат нали, да си почиват и да спят, ако съвестта ни е чиста пред Бога. Разбира се, много може да се говори още и за парите, и за славата, и за богатствата, и за това парите чисти ли са, нечисти ли са. Но имам това само да ви кажа. Едни момичета дойдоха у нас, изплакаха и казаха, че те проституират с чужденци,
и чужденците им дават златни предмети и те ги дават на пастира. И аз извадих Библията и прочетах Второзаконие, има заплата на блудница и на псе да не се внася в Божия дом. И те спреха да им дават. И тогава пастира ме срещна на Витушка и вие. Ти не бе, ти къде се бъркаш, къде не ти е работа бе? Напротив, точно това ми е работата. Когато хората ме питат, аз да им кажа какво пише. Това пише. Взимате блудническа и заплата на проститутки в вашата каса. И проклятието ще дойде. И то дойде. То дойде. Затова, когато давате, внимавайте какво давате. Да не би, не става само за това, но и за нещо друго. Ако от някоя далавера там или откраднете нещо и го давате и го носите в църквата, това също е мерзост пред Бога. Това е мерзост пред Бога. Крадено да занесеш, да го дадеш в църквата. Ама църквата има нужда. Има. И Бог ще промисли. И така, ако имате проблеми, т.е. нещо, въпроси, не ви е ясно, по въпроса за Божието царство и Неговата правда, по въпроса за съкровищата. Аз съм описал по пътя към Исуса, че когато бех дете, сънувах сън, че вървам по една пътека в гората, един дядо, бел брат, там един пън и той вика, ритни пъна. И аз ритнах пъна. И отдолу се отвори един грамаден котел, такъв пиратник и вивкат на село, пълен с жълтици. И той каза, това съкровище ще го намериш, когато пораснеш. И аз съм го описал. Това е това съкровище. Божието царство. Обаче книгата попада на двама иманяри от каварна, една вечер звънат, идват, представят се, интелигентни, добре облечени, костюмирани. Добър ден, брат Петър, добър ден, ние идвам от Каварна. Да, Каварна. Във връзка с твоето откровение за съкровището. Ние имаме, вика, документ от другара Първанов. Той ни е дал документ да търсим съкровища, нали, за нуждите на държавата. Да ни заведеш там, къде е това съкровище. Еми, викам, трябва да дойдете в събота да видите къде е съкровището на нашите събрани. И им обяснавам, съкровището е това е небесно. Ма не, не ми говори, за това не е така, бе. Бог дава сънища, вика, не бой се, вика, ние знаем какво да направим, вика. Ние знаем, викам, ако намерите такова съкровище, не ви е страх, че може да панат клетките върху вас. А, не, вика. Ние ще дадеме една част от това съкровище на църквата, на некоя църква. Та проклятието да отиде на църквата. Чувате ли какво говорят хората? Абе, викам, махайте се от тук, бе. Това не е такова съкровище, бе. И така, нашето съкровище е на небесата. Благодаря на Бога, че когато пораснах, го намерих. Че ми се откри да го намеря. А другото там, и понеже много настояват, също и маняри от Руси се обадиха. Брат Петре, може ли да ни покажеш място, където си видял съкровище? И там, не знам кой брат ми каза, абе, заведи ги там да копат, вика, къде е планината, да роват, да търсят. Какво правят тия и маняри? Какво търсят? Мамона. Къде е сърцето им? В Мамона. Там търсят съкровища. Добре, има ли въпроси? Или да минаваме към втора част? Кажи, брат Христо. Кой номер?
каквото е светило на тялото и така, каквото ти е чисто, цялото тяло ще бъде осветено. Кой? Ти? Знаеш, ти го обясни добре. Става просто, че следващия стих казва, че но каквото е лукаво и цялото тяло ще бъде помрачено. И така, ако светлината в теб е тъмнина, толкова голяма ще е там. Ще е тъмнината. Защото за тъмнината говорихме, става въпрос не само за физическо тяло, сигурно тук за това душата, духа, това как ти каза, как на гледаме на хората. И ако гледаме с добро, ако с добро гледаме на хората, ще е чисто и ще ходим с тъмнината. А обаче тук тъмнината, понеже на друго место казва, че тъмнината е неверие и омраза. Да. Може би това е на първо място, като гледаме с неверие и омраза или пък по друг начин. Пак се върза с това нещо. За неверието, омразата също. Тук пише, ако окото ти е лукаво, какво е лукаво око? Лукаво око е лицемерно око. Сърце с уста благославяме, със сърцето кълнеме. С устата си благославяме, със сърцето кълнем. Това е лукаво око. Значи се покрива се с омразата и неверие. Ама щом е лукаво, той има и омраза. Освен това има и неверие. Има и неверие. Ясно. Има не само неверие, но и недоверие. Има и недоверие. Изясних ми го. Да. И още този стих, който много често го казвам, ти го започна, най-важното за първо да търсим Неговото царство и Неговата правда. И всичко това там, храна, питие, облекло, ще питие, ще има. И тук ти наблъгна на неща, че първо не трябва да се отричам от Исус, не трябва да отстъпваме от вярата си. Обаче за Божието царство има едно такова Библията определение. Божието царство първо не е думия сила. Да търсим силата Божия. След това има определение такова за Божие. То е правда, мир и радост в Духа Света. Много интересно, че трябва да търсим Неговото царство, Неговата правда. А в Неговото царство се съдържа още има правда. Значи преди всичко трябва да търсим правдата, да вършим правдата, като говорим истината, също да вършим правдата Божия. Ама то не е ядене и пиене. Така, не е ядене и пиене, а е правда, мир и радост. Ако тия неща търсим и ги пазиме, яденето и пиенето ще дойде. Може да не са, да сме ги получили, ама само като ги търсиме, сме в Божия път. Това исках просто да не бъркам. Да, първо трябва да го търсиме, но като това е бърк, го търсиме, какво казва? Да търсим. Какво казва? Който търси, какво ще става? Ще го намери. Който търси Божието царство и търси Неговата правда, ще намери и царството, ще намери и правда. И тъй не се грижете за утре, защото утрешния ден сам ще се грижи за своето. Доста е на всеки ден злобата му. Ясно, че Бог знае, че във всеки ден има много. Има много злоба в този свят. И вие виждате на къде върви целият свят, към морално разложение, към падение. Сега сигурно ще гласува тази конвенция или каква ли е за третия пол. И какво е това? Проклятие върху България. Това ще стане. Но ние не сме съгласни. Ние казваме Бог сътвори човека, мъж и жена ги сътвори. Край. Това е Божието слово, това вярваме, другото не го приема. А който го приема, това си е негов проблем. Добре, друго нещо има ли? Некои да пита, кажи. Искам да благодаря на Бога, може ли? Искам да благодаря на Бога. Благодари, благодари. Чудесно. Първо искам да благодаря, че вам Бог славя с работа, нали? Вече почти 2 години, аз понеже не мога да дигам тежко. Тежко. Нали съм молитва за подходяща работа и наред, наистина работа е подходяща според силите ми. Участвах и сега преди месец пак още един случай възраст на баба, която има нужда от помощ. И благодаря на Бога за подходящата работа, която ми дава. Първо и преди седмица пак се наложи да се местиме, нали, промениха се някои обстоятелства. И благодаря на Бога, че се погрежи за нас чрез две сестри в Бога. Нали, според възможностите,
те едната ни помогна за багажа, а другата ни послуни. Много благодаря, сърдечно благодаря на Бога и на сестрите. И мисля, че те се събират в съкровище на небесата, както е темата. И много бяхме травмирани в нужда и в тежък момент. И те ни помогнаха и сърдечно благодаря на Бога. Бог да ги благослови. Бог да ги благослови, с добрата да им въздаде. Така, има ли друг да благодари на Бога? Нещо. Кажи, сестра. Да. Искам да благодаря на Бога, защото за мен той нареди нещата. На съпруга ми смениха кодовете на лекарството му и се наложи да видя книжката му, в което се оказа отпред рецептурната книжка три психични диагнози. Те са били писани някога заради това да се изпишат лекарства на Кристина. Заради невъзможно да се изпишат всичките и лекарства, на баща ни са писани. И тъкмо това използвахме момента, сменихме книжката, нова книжка, написа се вече съвсем друга диагноза, това, което е неговото хипертонична болест. Да. Махнахме тая книжка, скъсахме всичките тия книжки и се махнаха тия психични диагнози, които бяха и на мен, и на него написани. Благодаря му на Бог. Кажи, сестра, здравки. Искам да благодаря на нашия Господ за резултатите от изследването на кръвта, леянието и електрокардиограмата, че са добри. Добри. Както и последното изследване на внучката. Тя имаше, на два пъти имаше кръв в урината, последното изследване е чисто. Чисто. Благодаря. Слава на Бог. Да бъде благословен. Слава на Бог. А кажи се. Добре. Слава на Бога. Друг. Кажи, Илиан. Искам да благодаря на Бог. Вие го знаете, Кирчо, който имаше тук едно куче, много бяха очевидно от една земля за Германия. И така преди коледните обрични празници бояхме за работа нещо, да ме уведи там да работя в Берлин, където работи. И от тогава вече един месец се моля и само да благодаря на Господ. Звъна ми е една седмица и казва на теисти, че говорим с неговите шефове. Освободило се место и ще отида да работя на автомобилка там. За постоянно и тогава вече. За постоянно. Че не е хубава работа. Еми, хубаво. Това, който търси, обаче първо трябва да търсиме Бога, а после всичко останало. Нали? И в молитвата, тук в списъците пишеме за работа, за женитба, за всичко друго, но първо Господ и после останало. Ами, тук има бележки, сега ще ги прочита. Имам и един голем списък, сега няма да го четеме, той е много дълъг. Господ да ми цари от безсъние, благодаря, Гергин. Той имаше и нещо сърдечно. Брати и сестри, молете се за мен за изцеление и за наемател в стаята, която има. За Николай, че е притеснителен и трудно разговаря с хора. Сестра Цветанка. Не бой се, и аз бех притеснителен на времето, па сега не съм. Не бой се ни. Милост Господи за цялото ни семейство. Развържи и освободи Йордан от родово проклятие, за духовни и здравословни проблеми, за Мариана, Цветелина, Анелия. Амин. Благодарим ти, Господи.
милост за тоя дом и за това семейство, Господ да покаже милост. Димитър Ярчев и целение на очите и зъбите. Брати и сестри, искам да благодаря на Бог, че преди много години Бог направи щастлива, ме направи щастлива баба и ми подари внук. Божидар, Бог да го благослови и спаси, амин, ваша сестра. Брати и сестри, моля да се застъпим пред Господ Исус Христос за спасението и целението на сестра Христина, която е немощна след инсулт. Моля Бог да й подари искрено спасително покаяние заради святото си име и жертвата си на кръста на Голгота. Да не е на Мариана майки. Да. Христина. Да, да, тя е. На Мариана майки, да. Добре. Да се молим за сестра Катя в понеделник и предстои операция. Бог да подари ръката на... Да води ръката на лекаря. Благодаря. И страката и предстои операция. Моля да се помолим и за съпруга ми Станислав и сина ми Петър, Бог да ги помилва. Амин. Да не би да има нещо. Няма. Моля ви, молете си за Валентина. Тя беше напълно парализирана, не можеше да мръдне, сега е по-добре. Господ да се прослави, но най-вече да я освободи от тия задръстена и с разни учения на някакви пастири за просперитета и не може да се оттърси от това просперитет. И оттам има проблеми. И вместо да търси Божието царство и Неговата правда, тия човеци търсят просперитета и после ще търсят Божията правда. Първо просперитета. И затова нямат. Помолете се и за моята племеничка, ще се молим и Румяна. Може би предстои операция, не е много сигурно. Да се молим и за брат Васил за пълно изцеление, за сестра Христина, за Николай и за всички останали, за Йонка, Роси, за брат Сашо, за брат Мариус за пълно изцеление, излезнали от болницата и така да се изправим. Да се помолим за Десислава и Наско в Германия. Искат да махнат сина им от училище, че бил много палав. За Михаил, детето на Деси и Наско. А, Михаил ли беше? Да, и за Деси, потупат и се краката са акцентирани. Добре. Може ли аз да споделам? Да, скажете. Дама не се ли е дотъка в нашата. Да, да, заповядайте. Мама, ценете за малко. Брати, че сега имам голямо свидетелство от години от тази църква тук. Бил съм преди около 10 години сред вас и тогава, когато се молихме да е голямо физическо и духовно пресение, и бях без работа и ми беше много трудно. И тогава, когато се молехме с братята тук в тази църква, Господ даде видение ми за мен и
просто Господ промисли за всяко нещо в живота ми. И съм благодарен на Бога, че Бог ми подари и прекрасно семейство, съпруга, имам 4 деца, но сега днес с голяма молба пред вас, малко ми е скръбно и притеснено, защото сина ми, голямия син, той е семейен, чака перенце сега и вчера направи някакво изследване и се оказа, че има голяма кръвна захар в кръвта. И сега в момента в болницата и така се моля по... Ще се молим, как се казва? Васил се казва и носи една дрешка. Добре, Васил. Васил. На 29 години прекрасно семейство се просто... О, тия... Добре, слава на Бога, ще се моля. Моля да се помолим за мен, Мария, да си отидат от мен дявола и сатанинските духове. Гонеме да си отидат да се махат от теб и от дома ти. Обаче пак ми казвам, вчера имах един сън, че отивам в 1, 2, 3, 4 домове и вътре марсотии. Вътре марсотии в домовете, разберете го. Погледайте се, погледнете си библиотеките. Направо да не го говоря, какво видях в тия домове. И сестра Мария се съгласи да очисти дома си, да изхвърли всички боклуци. И сега обаче пак лукавия я атакува и ние се молим за нея за пълно очистване, освобождаване. И аз съм ви казал, че лукавия, ако има един пирон в дома ми, той каза, това пирон е мой. Може да ме гониш колко си искаш, аз си паза пирона и така. Ако имате крадени неща, изсвърлете ги. Да се изправим и да се молим. Слава да бъде на името ти, Господи. Идваме при теб с вяра, че ти толкова много си ни обикнал, Отче святи и праведни, че даде своя възлюблен син да дойде, да страда за нас, да умре, за да живеем и ние. Благодарим и ти, Господи Исусе, че се остави Юда Искариотски да те предаде, да те бият, да те унижават, да те разпадат на кръста. Подиграваха се и те унижаваха и положиха търнен венец на главата ти, заковаха те на кръста и в страшни мъки ти плати цената, която ние трябваше да плащаме. Благодарим ти, славим ти и те величаем. И сега те молим и за твоите раби, които сега са дошли тук с надежда, упование и вяра, че ти ще ги помилваш. Тази дреха символизира тялото на Васил, твой раб. И той е поразен от демона на диабета. И ние те молим да осветиш тази дреха и която бъде поставена върху Васил, демона на диабета да напусне тялото. Душе, болестни, зли, нечисти, напусни панкреаса, кръвоносната система, напусни тялото на Васил и иди там, където Бог е определил място за теб. Господи, подари на Васил пълно и искрено покаяние, спаси душата му и цари тялото. Молим те за сестра Мария. Господи, ето тя отвори дома си и каза, със сърце се освободи от всички тия боклуци, които беха неща, които те оскърбяваха и носеха проклятие.
Тя ги изфърли от дома си, но лукавия още я атакува и я преследва и затова ние сега те молим да я развържиш, да я освободиш от нечестивия и тия нечисти духове да я напуснат дома й. Зли духове, окултни, в името на Исус, прелюбодейни, блудни духове, напуснете дома й, напуснете духа й, напуснете душата й, напуснете тялото й. Отивайте там, където Бог е определил място за вас и не се връщайте. Господи, влез в дома на сестра Мария и направи този дом. Църква, а тия, които го посещават, храмове на Святия Божий Дух. Благодарим и Ти, Господи, слава да бъде името Ти. Молим и Те за Станислав и Петър. Господи, помилвай ги. Милост, Господи, за тия души. Молим и Те, Господи, за Кристина, на сестра Розалия. Докосни се до нея. Развържи я, освободи от насилието на лукавия. Господи, помилвай я, сини да ми досмили се за нея. Молим и Ти за сестра Здравка и за нейната дъщеря и внучка. Молим и Ти за пълно изцерение на духа, душата и тялото. Благодаря Ти. Милост за сестра Русица и за Йонка, разреши проблемите им, пази ги и помагай им. Молим и Ти за сестра Катя, на която предстои операция. Господи, Ти води лекарите, Ти им дай и припомни знанията, които трябва да имат за тая операция. Дай им силна памет и употреби ги за съвършено изцерение и освобождение на сестра Катя. Молим и Ти за сестра Христина, която е получила инсулт. Ето тя пред нас изповяда, че вярва в Господ Исус Христос. Направихме отричане по мирния договор, дано да е било от сърце. И ние те молим и да изпълниш обещанието си върху нея и да я върнеш, да я изправиш и да я цериш. Смили се за нея и помилвай я, Господи, слава да бъде името. Молим и Те за това детенце Божидар. Господи, благослови го, помилвай го и спаси го. Амин. Молим и Те за брат Димитър Ярчев. Господи, Ти царяваш и очи, и уши, и всички органи и системи в човешкото тяло. Димитър Ярчев има нужда от изцерение на очите и зъбите. Изцери очите му, изцери и зъбите му. Милост, Господи, за цялото семейство на Мариана, Цветелина, Анелия и специално те молим за Йордан. Разруши родовото проклятие, унищожи, Господи, всички клетви, заклинания, ако има магиосничества, изгори ги, унищожи ги и възстанови духовното и физическо здраве на Йордан. Помилвай, Господи, този дом. Спаси и защити този дом. Молим Те и за сестра Цецка и за Николай. Освободи го от това притеснение, от този страх да не би да се изложи пред хората. Помогни му, Господи, и дай мир в душата му и разреши проблема. И прати наемател за тази стая, защото оттам те си помагат за издръжката си. Молим Те за съвършено изцерение на Гергин от безсънието.
Господи, ето издигам този списък. От 125 души, които имат нужда от изцерение и благословение, които са наши сънародници тук в България. И още един списък от 32 наши сънародници, пръснати по лицето на целия свят, където и да са, молим те там да ги намериш, да ги благословиш, да ги цариш и да ги пасиш, Господи, защото са странници в чужди страни. Смили се за нас грешните и сега, мини от глава на глава, мини от сърце на сърце, очисти ни, освети ни и цари ни, Господи. Чрез силата на изцерението в Исусовото име молим ти, души святи, изцерявай и премахвай главоболия, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай носоглътки, изцерявай панкреаси, изцерявай бъбреци, изцерявай кожни заболявани, изцерявай генитали, изцерявай високо кръвно налягане, изцерявай уния, които са получили вече инсулт. Молиме те, Господи, за всички Твои люди, да ни пазиш от лукавия, да ни пазиш от този демон на грипа, от настинки и заболявания. Опази всички Твои люди, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме те да ни опазиш от отклонения, наляво или надясно от чистото и пълно Христово Евангелие. Господи, изобличавай ни, когато се самозаблуждаваме. Изобличавай ни, когато се отклоняваме. Събуждай ни, когато заспиваме. Молим те за сестра Нева и цари я съвършенно, Господи, и помилвай я. Милост за това детенце Михаил, Германия, да бъде по-кротко и спокойно, може би поледува нещо. Молим ти за Десислава и цари гръбначния стълб и цари духовно и физически тая сестра. Милост, Господи, за Твоя народ Израел. Благослови Той народ и пази Той народ, Господи. Много са атаките срещу Него и ние Те молиме да опазиш Той народ, Господи, както си обещал в светите пророци, да ги опазиш от враговете им. И Ти си казал, че Израел ще бъде възстановен както си беше, и Йерусалим ще бъде възстановен, както си беше, но в усилно време. И ние живеем това усилно време. И Те молим за мир в Израел. Амин. За мир в Йерусалим. Амин. За мир в София. Амин. За мир в България. Амин. Слава да бъде името. Господи, молим Ти да благословиш всички Твои служители, свещеници, епископи, митрополити, пастири, учители, дякони. Господи, молим Те особено за ония, които са се огънали, които са станали информатори. Дай им сълзи на покаяние, не ги лишавай от небесното си царство. Ти си казал, те са Твои служители, падат или стават, пред Тебе падат и ние Те молим да ги вдигнеш.
и отново да ги употребяваш за благословение на църквата. А на нас ни дай да не ги критикуваме и осъждаме. Господи, защото не знаеме, ако сме били на тяхно място, дали нямаше да постъпиме още по-жестоко. Да, молим и те, Господи, освободи евангелските църкви и евангелските християни от осъдителния дух. Да, Господи. Развържи ни, когато се срещаме, да се радваме един на друг. Да, Господи. Освободи ни от този дух на подозрителност. Мило, Господи. Сине Давидов, мили се за Твоя народ, защото аз вярвам, че за всеки един от тях Ти си страдал, Ти си бил мъчен. И затова ония, които са съгрешили против нас, против нашето събрание, ние от сърце им прощаваме и те молим и Ти да им простиш, Господи. Алилуя. Слава да бъде името Ти. Алилуя. Благодарим Ти, Господи. Молим Ти за нашите семейства, за нашите домове. Да, Господи. Моля Ти сега за моята племенница Румяна. Преди много години Ти я изцери от рак. Без операция, без химиотерапия, без облъчване. Буцата, карцином, изчезна. Сега те молим, тя има проблем с крака и утре отива, може би на операция, не знам. И те моля, други ден, понеделник, Ти да бъдеш с нея. Но Ти си мощен тази вечер да изцериш и да няма нужда от операция. Молим и Ти, изцери я, Господи. Предай вяра, говори и на сън, в нощно видение. Освободи я от цигарите, ето тя прави усилие да се освободи от тия цигари. Направи така, че да не й се пуши, да й се повръща от цигарите. Слава да бъде името Ти. Молим и Ти сега, чуй и нашата немощна молитва, с която ще Ти се помолим, Отче святи и праведни, както Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме. Отче наш, Който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лошото, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Син Божий, единородния, Който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина, Бог истина, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, и Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Светия, и Дева Мария изстана човек и бе раснал за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И Дух Светий, Господа животворящия, Който от Отца изхожда, комуто се покланяме
и го славиме на радост Царствена. И Той да е говорил чрез пророки, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, моля Те, издигаме тези дрехи пред Теб, за да ги благословиш и осветиш. Ето Ти казваш, че всичко в Божия дом се освещава от онзи, който го обитава. Освен това, всичко се освещава чрез Божието Слово и молитвата, и ние Те молиме. Тези дрехи да бъдат осветени от Божието присъствие, от силата на Святия Божий Дух. И когато бъдат поставени върху телата, всички болестни, зли и нечисти духове, напуснете телата на братята и сестрите. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. Господи, изпрати Святия Си Дух върху тях, чрез силата на изцелението в Твоето име. Изпрати Святия Си Дух в домовете им, да настане мир, радост, здраве и щастие. Амин. Твоите ръце ги оставяме. Амин. Така, казвайте, ако има откровение. Да смятате, че прощаете, че така се прови така. Защото колега два пъти ни се дава това за молитвата, че трябва да четеме така. Вижте, молитвата Отче наш е записана. Твоето царство, Твоята воля, а ние четем волята Ти, царството Ти. Но това, което Петко ми каза в английски е волята Ти и царството Ти, в някакви преводи. Така го превеждат ли? Да. Така че аз знам, че Господ знае за какво се моли. Но ние сме се научили да казваме да дойде какво? Царството. Първо царството, първо волята и после. Но важно ударението, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти. И ще се подразбера по същия начин. Но е добре това предложение на брат Христов да бъдеш и да се молим и първо Твоето да бъде на първо место и тогава царството и волята и така нататък. Неговото предложение е правило. Така е записано и така е преведено в... Преводачите си носят отговорност. Преводачите имат отговорност, да. За Васил, за този брат, който... Да. Васил, виждаме туристически газов котло. Туристически газов, какво знаеш, ма не гори. Знам какво означава. Повече екскурзия, чист въздух, ходене, планината. Станислав и Петър ли е другия? Да. Те бабчета върху скара. Глубище. Грах. Станислав и Петър хапат грах. Брат Йордан, една автомобилна кружка. Автомобилна кружка, ма да. Така извадена, ту светне, ту гасне, ту светне, ту гасне. Трябва да свети постоянно, не може, иначе ту тъмнина, ту, ту вяра, ту, ту неверие, ту съмнение, ту вяра. Трябва да вярвате и да викате и четирима. Николай, молитва. Трябва да се научиш на ум да се молиш. Там, където си на работа, се молиш. Господи, помогни. Господи, има нужда как да постъпна. Аз като карам колелото, някой път след такива ситуации изпадаш и се молиш. Опази ме от лево, опази ме от десно, отпред, отзад, опази ме. Мъдро си дай как да постъпна. Не може, защото е за шапка. Не може да се молиш. За шапка бил ли не може? Бой? Не знаеш, че с шапка, аз съм шапка харам, когато се мога. Сега не е правилно, но... Не.
Не е право. Нали аз съм ви казал един пример, нали аз говоря на сестрите да си покрият главите и през зимата беше минус 20 градуса, аз съм на спирката и се моля, обаче с една такава ушанка или каква вече. И като дойде един ветър и като ви грабна шапката я прати на 100 метра. От това, че се горе, моля се с шапка на главата. И търчах да си я взема и от тогава почнали да се моля бързам да сваля шапка. Това е най-малкото, най-маничката заповед. А Исус казва, който наруши най-малката заповед и така научи човеците, малък ще се нарече в небесното царство. Ще влезне, но ще бъде маничък, защото е нарушил една от най-малките заповеди. Това е уважение, почет пред Бога, заставаме пред Твореца на Вселената, това е Господин Студенови. Също той, това, че се молим и седнали. И аз се моля, от време на време седнали и усещам, че ме докосва Господ. Ама не е редно. Докато можем за болния да седи, болния да лежи и да се моли лек. То, който може да стане, това е най-малкото уважение да станем мирно пред Бога. И на този въпрос са ми задавали много хора, може ли да лежим ние, християните. Даже една много духовна сестра на времето, тя е покойна. И аз се попитах тук на времето. Ако искаш да се срещнеш с другаря Живко и той ти даде покана и ти отиваш в резиденцията, лягаш на килима и викаш, другар Живков, имам такъв проблем. Та е, не може, значи не може. Щом сме здрави, трябва да си изправим едни още по-добре да коленичим пред Бога. Значи аз тога изповявам един грях, като съм колелото и съм назов, се мога как ми по шапката. Е, с колелото да, но... И някой път така допускам. Господа ми прости. Когато заставаме на молитва, иначе вие може да си молите, да си говорите... Ама за тази молитва казвам. Да, да си говорите с Бога. Може да готвите, може да работите, да чукате и пак да си говорите. Като е назор там с шапката, казвам. Ама ако станете ли на молитва, призовавате Бога, редно е. Жените да покрият главите си. Помня една качванце на бутонец на влака. Т.е. аз бех във влака, а там се качи една жена на мотора. Седна срещу мене, извади си кърпата от чантата, сложи я на главата, извади Библията и почна да чете. И аз се питам, и аз се обади. Викам, слава на Бога, сестрите. А, вярваш ли? Да. Защо покрихте главата си? Аз бех убедена, нямах такова убеждение да си покрием главата. Но Господ ми проговори и сега никой не може да ме накара да почна да се моля, да почна с словото и така, с открита глава. Самата тя е получила откровение, че така трябва да бъде. И ако се съмнявате също, направете и вие. Господи, може ли с шапка да се моля. Може ли и без кърпа да се моля? Моята племеница Румяна и да нямам такова убеждение. И като коленичила да се моли и оп, една покривка над главата. И тя станала и си замала покривка. Добре, казвам. Да завържи с молитвата, понеже тук в първото, където втора глава пише така, увещаваме ви преди всичко да правите. Молби, молитви и прошения. Значи някаква по-неофициална молитва, когато си назор, примерно, може да е като молба, нещо като кратичка молитва. Ами може да викнеш един вик само. Казва, Бог чува не изговоримите стенания. Само да викне човек и да кажа, Господи! И той чува. Това не е противоречие с което говориш, нали? Така, за страниците, чужденците, които се молеше за тях, виждам, брат Петър, един ключ, такъв полусекретен, не е така окачен на някаква купа. Един ключ окачен. Ай, дай Боже, това да е ключа за небесното царство. Там,
чужбина да намерят Божието царство и Неговата права. Пастери, предатели, доносници, Господи, така, така, така. И чувам, трябва сами да пожелаят. И те трябва да пожелаят. Така, информатори, доносници трябва да пожелаят да бъдат по-вилни. И аз вярвам, че който вика към Бога, ще пожелая, който се закорави, значи той не е християнин. Казвам. Понеже още преди молитвата виждам някои видения, когато става въпрос по списъците, за брат Димитър Ярчев го виждам облечен в бяла престилка и с висока бяла шапка, прилича на готвач. На готвач? Да. Това виждам. Трябва да готви духовна храна. За Валентина, която трябва да бъде очистена от грешни учения за просперитета. Чувам свирка на влак, значи старите локомотиви, тия парните, машинистите, когато тръгват обикновено от гарата, да предупреждават с една свирка. Ами да не изпуска парна свирка. Изпуска пара тази свирка. И се чува силно. За Васил, който има кръвна захар, чувам този стих, веднага ми дойде. Първо търсете Божието царство и Неговата правда и всичко друго ще ви се прибави. Васил довярва, че Господ ще го изцери и това демон на небето ще го освободи. И второ видение за Васил имам от тия старинните оръди, още от турско време. Тежко железно оръдие, просто седи на едно такова възвишение, само седи нищо повече, просто да, се вижда оръдието. Дойде време да се чуе и той ще е свидетел. За Мария, която се е съгласила да очисти дома си, обаче после пак имала нападения, виждам застояла вода. Така. Трябва да ходиш на църква, да общуваш с християни, да общуваш. Ходиш ли на друго место на църква? Не ходиш, да. Неделя. Неделя? Да, някой трябва, да, трябва да ходиш, иначе се получава застояла вода. И при колите, а като ходим на църква, това е все едно, водата се движи и отиваме нова духовна вода, пиеме и в това общение идва кислород, който е много важен за нас. Нали, казва писанието, общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. И още нещо. Нали, аз имах сън, чух насане глас, който каза, християнин, който не ходи на църква, не е християн. Християнин, който не ходи, той не е в тяло. Той е вън от Христовото тяло. И сега ще ви кажа, и тия там монаси, или, които са се отделили, те са дали оброк пред Бога. Но това е християнин, който цял ден е в света, или цял месец е в света, или отиде един ден на църква, той си е в света. Така, за сестра Росица Йонка чувам въпрос, къде са? Що не са? Те да си отговорят, къде сте? В Божието царство или на друго место лекар. За сестра, която е получила инсулт и предстои възстановяване, виждам един руски голям кран, тежък кран, крас, жълт. Какво? Кран. Тежък кран. Тия руските кранове, крас.
които дигат големи тези, многотонни храмове. Господ да я вдигне, да се изправи на краката. Така. За семейството на Йордан, за освобождаване от робово проклятие и други проблеми. Виждам няколко етажна къща, която е убита от пушек, сякаш е имало пожар. Не виждам да е опожарена къщата, обаче виждам пушек около самата къща. Пушека, някакви разправи. Имате разправи с роднини. Ева, трябва да, ни, да се разрешат проблеми. Трябва да им простите, трябва да отстъпите, каквото трябва да не се разправяте с роднини. Така, за, българи, за списъците на българите в България и в чужбина виждам свещеник в черни одежди, свещенически одежди с калимявка на главата и чувам промяна на всеки един от тях. Всички, за които се молим, това голям списък, Бог очаква промяна. Промяната е гръцката дума покаяние. Защото много християни казват, аз съм се покаял. Ако не си се променил, ако продължаваш да крадеш, ако продължаваш да лъжиш, продължаваш да вършиш безобразие, не си се променил. Така, за това буйното дете в Германия, не знам българче ли, Михаил, е демонично присъствие. Върху детето има демонично присъствие. Да се огледат двамата, каква литература имат в къщи, да не са нагълтали някаква ерес. Кръстено ли? Да. За мир по света. Виждам един пожарникар в пълно снаряжение с шлем, с униформа, държи маркуч. Но маркуча не изхвърля вода, но той е готов, но е готов да гаси огън. Да го гаси огън. Така, за Румяна, твоята племеница, нужна е духовна операция. Изповед по мирния договор. Нужна и е духовна операция, да. Ще поговорим и по мирния договор. И за дрехите виждам един кораб, който пренася товари. И на тези кораби има едни кранове с дълга стрела нагоре. Е такъв кран виждам, но нищо не е окачено на него. Дали те първо ще разтоварва или вече е разтоварил, не знам. Кораба е църквата. Тия хора, за които се молиме, върху дрехите им, те трябва да се качат на кораба. Аз не съм го записал за сестра да. Румяна, моята племеница. Видях две устни, така поне успеха поначервени, явно са седамски, от след нещо излезе, като не можах да гледа какво излезе, нещо така ма тъничко, като дим или като дим. И пало на език на змия. Да. Може и да е съгрешил от езика нещо. Господ да ми даде да ги запомня тия. Защото цигарите, нали, ги пише в миния договор, а тя ги пуши, се изповядава. Тя прави усилие сега, намалила ти. Добре, друг някой да има някакво откровение? Няма. Ами да се изправим и да завършим. Господи, слава да бъде името ти, благодарим и ти за това събрание, благодарим и ти за твоята милост, молим и ти сега, подари ни от тук да си тръгнем с твоя мир, с твоята благодат и да ги занесем в домовете си, между близките, между роднините и там, където отидем. Да, Господи. И сега
благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовите. Да, с родовите. Благодарим. С народа ни. Да, да, и с църквата на Господ Исус Христос в целия свят. Да, от сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.